Първият ми ден като брокер в агенция за недвижими имоти Инклузив. Преминаваме през мотивационно-морален и резултатно ориентиран разговор с шефа. Шефа изчезва някъде по задачи и ми казва, че след час и половина ще се обучаваме. Очаквам някаква скучна презентация с булет пойнти. През това време, за да свърша нещо, влизам в Facebook Marketplace, изпращам съобщения на около 15 имота, които изглеждат, че се продават от собственик. Шефа се връща, казва след малко тръгваме. Викам къде тръгваме, а той пак изчезва. Качвам се в колата с него и потегляме. Навсякъде има монитори. По пътя обсъждаме неща, които не са ми ясни. Спираме пред автомобилен шоурум. Какво правим сега пак тук? По едно време идва един човек и ми подава ръка да се здрависаме. Той сяда до нас и осъзнавам, че шефа ме е довел да гледам преговори. Показва някакви парцели на лаптопа и после отиваме да ги видим с клиента. Коментират се булдозери и водосточни тръби. На края на деня намерих 3 потенциални имота за продажба и пред очите ми се разиграха преговори на парцел за над 1,5 милиона лева. Работя само с продажби в област Пловдив. Благодаря за вниманието. И ако нещо, вие си знаете.